Добро утро, прекрасни хора! Още един път, още една сутрин ще поставим заедно началото на новата прекрасна седмица, която предстои. Само си помисли. Ти си едно огромно, безкрайно същество, което е избрало поради някаква причина, за да преживее някаква опитност, да се въплати в това физическо тяло, да се въплати в този живот, в който се намираш в момента. Само си помисли, ти си едно огромно, безкрайно същество, което има безброй различни опитности. И първоначално, когато си се напъхал, буквално напъхал в това физическо тяло, мъничко и крехко, буквално първите няколко години ти се е налагало да се учиш как да управляваш това тяло. Първите няколко години си се учил как да лазиш, как да си държиш главичката изправена, после си се учил как да прохождаш, как да се храниш. И така, ден след ден, стъпка по стъпка, си се научил как идеално да управляваш физическото си тяло. Защото да, двете страни на твоята същност, това са онази невидимата твоя същност, която знаеш, че е нещо много по-огромно, отколкото в момента дори си представяш, и твоята физическа същност, твоето физическо проявление тук и сега, в този момент. Преди години, когато аз израствах, живеехме във време, в което напълно отричахме духовния свят, напълно отричахме света на енергията и света на невидимото. И така живеехме много дълги години, изцяло потопени в материята, отричайки абсолютно всичко, което не можем и нямаме сетива да видим, усещайки много неща, но като че ли никой не смееше да говори за тях. След това, след един точно определен период, нещата се отвориха и изведнъж, от момента, в който нямаше никакви книги по тази тема, нямаше дори възможността да се говори свободно за тези неща, изведнъж нещата се отпушиха и изведнъж като че ли цялото ни общество залитна в точно другата противоположност. Съвсем нормално. Принципа на махалото. От единия край, винаги колкото повече махалото е в единия край, толкова повече той има сила, с която се задвижва и отива в другата крайност. Онази друга крайност, която толкова много навлезе в света на духовността, толкова много се вплете в него, че едва ли не започнахме да отричаме света на материята. Да, обаче какво е материята? Само си помисли, какво представлява материята? Материята това е другото проявление, ниското проявление на енергията. Много добре знаеш, че мислите или енергията е това, което създава материята. Материята е просто още една част от теб. Това са двете твои същности. Света на духа, енергията или невидимото и света на материята. Всичко това, в което проявление ние живеем. Проявлението на материята обаче, това е едно различно проявление всъщност на енергийния свят. Как можем в такъв случай да си позволим да отричаме което и да е от двете? Как можем да си позволим да се държим така, сякаш едното от двете не съществува? Винаги когато излезеш от този баланс, винаги когато започнеш да живееш извън баланса на духа и материята, идват някакви събития в живота ти, които да ти напомнят, че си изгубил този баланс. Винаги, когато излезеш от този баланс, това единение между духа и материята, винаги усещаш една празнота, която зее в теб като дупка. Защото колкото и силно да се развиваш в духовния свят, ако ти не си опитомил материята, ще усещаш тази духовна празнота. И обратното, когато си изцяло заровен в материята, когато наистина се държиш така и живееш така, все едно всичко важно в този живот е свързано с нещата, които можеш да пипнеш и да докоснеш и да притежаваш, винаги ще усещаш тази дупка, тази огромна празнота. Тази огромна празнота,
която всъщност е базата на много-много така не много приятни неща, които се случват на хората. Оттам, от тази празнота, тръгват всичките депресии, всичките, цялата ни неспособност и нежелание да се справяме с нещата в живота. Тази дупка, която зае някъде вътре в теб, някъде там, заради тази неудовлетвореност от събирането на двете части една от друга. Вероятно си преживял и двете крайности под някаква форма. Аз също съм минала и през двете крайности. Но едва когато започнеш малко по малко да се опитваш да ги събираш, едва когато малко по малко започнеш да създаваш това единение между тези две същности, ще започнеш да се усещаш центриран. Ще започнеш да се усещаш цялостен. Във всеки останал случай, независимо дали си килнат към невидимото или към видимото, когато се намираш в една от двете крайности, ти ще се усещаш разколебан, ти ще се усещаш като човек, който се клатушка между някакви външни фактори. Наистина е изключително важно да се чувстваш еднакво комфортно и във вътрешния си свят, и в общуването с самия теб, и във външния свят, в общуването с другите. Да се чувстваш еднакво добре, когато си навлязал навътре в себе си и когато си обърнат навън към другите. Този баланс е нещо изключително ценно и аз наричам това едно от най-големите предизвикателства пред съвременния човек. Човекът на новото време еднакво добре владее и света на невидимото, и света на видимото. Човекът на новото време е успял да намери центъра си и да запълни тази дупка и празнота именно чрез събирането на тези две, единявайки ги в едно. И това единение е едно от най-важните въобще в живота на човек. Чрез духа да опитомиш материята и чрез материята да опитомиш духа, да се чувстваш еднакво добре, да си еднакво силен и в света на духовното, и в света на материята, защото всъщност те не са нещо отделно, защото двете са абсолютно една и съща страна на едно и също нещо. Това е един баланс, който аз държа много зорко, изключително внимателно. Наблюдавам колко лесно човек излиза от баланс. Наблюдавам го и в студията ни с хората, които срещаме ежедневно и с които практикуваме заедно. Много често се получава това излизане от баланса. В момента, в който човек открие света на духовното, в момента, в който човек открие, че има една огромна вселена, която се намира вътре в него, той като че ли наистина килва натам, той залитва натам. Много хора дори са казали: ама наистина много хора, аз вече не мога да живея с моя съпруг, той е твърде вкоренен в материалното, аз вече съм духовен човек. Момент, изчакай, точно защото съпругът ти, например, ще ти даде една друга гледна точка, това е нещо безценно. Двете правят едно единение и създават онази центрираност и онази свързаност истинска и дълбока с самия теб. Само тогава, само когато чрез духовното одухотвориш материята, само тогава ще можеш да се чувстваш истински пълен, истински центриран, истински завършен, истински пребиваваш с огромно удоволствие вътре в твоя център. Защото в твой център ще стане изключително приятно. Човекът на новото време, човекът от новата раса е човекът, който еднакво добре владее и който е единил света на невидимото с видимия свят. Не случайно се намираш в това физическо проявление. Не случайно всичко около теб, в което се намираш, е материя. Всичко, което можеш да пипнеш и да видиш. Материя проектирана първо на ниво невидимо, на ниво вибрация.
Не бива да се отрича нито едното от другото, точно обратното, да се върви към това единение и точно това е нещо, което аз внимателно ще съблюдавам и ако се случи така, че лекичко да тръгнеш извън, което също е абсолютно окей, за да може пък човек да намери баланса, той трябва понякога да мине през някакви крайности, да осъзнае всъщност, че крайностите са само пътя, за да намериш златната среда, за да намериш центъра и твоя център и центъра на двете си същности. Вътре в теб има две страни. Онази, която е невидима за хората, но одухотворява материята, в която се намираш. И онази, която виждат всички. И когато успеем, когато успееш, когато започнеш малко по малко, постепенно, без да бързаш, да единяваш тези две страни, тогава ще се получи нещо изключително. Тогава ще се почувстваш наистина много силен, наистина много центриран, защото нито едното от двете не е по-важно от другото и защото не бива да даваме превес само на едното или само на другото. Може би в определени етапи от живота си да. Може би в определени етапи от живота ни е важно да минаваме през тези крайности, само за да осъзнаваме колко е силен центъра, колко много сила има в този център. И цялото това нещо ще ти даде вкус, ще ти даде живец, ще ти даде живителна енергия, ще те налее с много-много сила и духовна, и физическа. Защото когато единиш духа и материята, когато единиш двете си страни, тогава всъщност проявленията и на едното и на другото ще бъдат изключително здрави и стабилни и стабилно вкоренени. Защото е изключително важно да си здраво стъпил на земята, да си здраво стъпил на краката си и в същото време да имаш връзка и да осъзнаваш, че ти си една частица от нещо много по-голямо и много по-прекрасно. Сега ти пожелавам да живееш един вдъхновяващ, магичен и много дъгичен ден и ти напомням, че живота е прекрасен. Вълшебен ден! До скоро!